Да. Да, на сделката? Може би не е ясно. Знаеш ги какви са тези гласове. Благодаря, Делия. Да вървим. Делия, химикалката. Здравей, Бил. Добро утро, Коис. Как се чувстваш? Отлично, а ти? Много добре. Днес е денят Б. Какво? Не разбрах. Денят Понтекю. Подписваме сделка с големия Джон. Свежарка си бил. Обзалагам се, че Понтекю се е подрискал вече. Аз първо хумор так. Не забравяйте, че днес се събираме от татко на вечеря. Ти също дружно Пухи, избистри Таги. подробностите. Здравейте, Стига момчета. с този рожден ден. Веднъж ставаш на 65, татко. И слава Богу, хайде на работа. Помнете, на вечеря в градската къща на татко. Таги. Така, почисти се. Направо е нелепо. Обичаш ли Дру? Нека се занимаем с това по-късно. Не направи нищо. Остани където си. Обичаш ли Дру? Имаш предвид както ти обичаше мама?